Михаил Заимов е при нас. До вечера в 19 часа в Галерията за модерно изкуство ще се открие. Всеки може да види в продължение на една седмица подводна фотография. Да. Като фотография да ви представим. Да, би се радвал. Добре. А иначе, с какво се занимавате? Да ви представим на публиката, за да знаят тези хубави снимки, които ще видят след малко, кой също ги е правил. Аз бих се радвал, ако ме възприема хората за фотограф, защото това е един опит мой да споделям нещо, специално тези красоти на подводния свят. И смятам, че това е така. Добре, фотографа Михаил Заимов ни е на гости. След малко ще видим част от неговите произведения. Ако искате да започнем с така да гледаме, или първо да ни кажете къде са заснети? Това са фотографии от последните 2 години и са заснети в голяма част тях в топлите морета и на един остров в Малайзия, който се казва Сипадан, който е в източната част на Малайзия, в Борнео. Това какво е? Това е мек корал. И голяма част от снимките са макрофотография. Това, което виждате в момента е с големината на ноката на палеца ви. Увеличава се... Много пъти. Това е корал също, вече това от твърдите корали. Опитал съм се да търся малко по-абстрактен израз в тези фотографии. В известна част от тях хората ме питат какво са. Тези малки рибки, ако виждате горе в ляво, тя пък е по-малко от ноката на котрето ви. Къде не е красиво? Топлите морета предполагат много голямо биоразнообразие. Това са мандарин фиш. Едни рибки, които се чифтосват много здрав сексуален живот, имат на залез слънце всеки ден на жени корали. Много трудно да ги пропускат ден. Хичташ. И целогодишно така? Целогодишно го правят. Много трудно се заснема, защото и те са много малки и са много бързи. Колко са малки тези така сексуално активни рибки? Така, женската е малко по-голяма, мъжката е много. И те правят така хоп и так, и в този момент трябва да фокусирате върху тях, което е много трудно. Аз ги гоних в продължение на 3 часа за да направя една от тези снимки и направих 4000 снимки, имам 2 успешни. 2 успешни от 4000? Да. Колко фотографии ще бъдат показани? 40. А на каква дълбочина слизаш, за да се заснемеш? Да. Колкото по-близко до повърхността, толкова повече цвят и толкова повече светлина и живот също. Предполагам, че за тези снимки са използвани и светкавици, някакво нарочно осветление има? Задължително, тъй като всичко монохромно под водата, под една определена дълбочина и без светлина. Между другото, един от най-хубавите снимки стават пред нощта. Четох, че е много трудно спускането на голяма дълбочина. Да. И че дори е по-трудно, отколкото да се изкачваш, да покоряваш върхове нагоре. Заради реакцията на тялото, по чисто биологични причини. И физични. Много е предизвикателно. В дълбочинното гмуркане, техническото гмуркане има 20% смъртност, за разлика от любителството, което няма никаква. Но къде е любителството? До каква дълбочина? Бих казал между 30 и 40 метра, 40 е максимум. Какво става надолу? С тялото, с трудността? Надолу в кръвта ви почва да плува азот, който ние дишаме. Тук 78% от това, което дишаме азот, той почва да плува в кръвта ви, тъканите ви се насищат с него и трябва много бавно да се излиза, което се нарича всъщност декомпресия, за да може този процес да се обърне обратно. И така, чуваме от време на време за злополуки на хора, които вадят рапани по нашото Черноморие. Това се случва точно поради това, че те нарушават тези правила. Те слизат много надолу и след това не се изкачват бавно. По-скоро прекарат прекалено дълго време на една дълбочина, речем 18-20 метра и тъй като много работят, това са изключително здрави и силни мъже, които прекарат и зими и лете по 7-8 часа под водата. Невероятен труд. Просто в моето съзнание не се съпоставим с нищо друго физически. И просто това натрупване нарушава някои правила и понякога се правят злополуки. Защо смяташ, че между човек и море има физиохимична реакция и дори едно напомняне, че първите ни 9 месеца са в водна среда? Че човек амфибия. Опитвам се да стана за момента безуспешно, но физиохимично, теласотерапията. Когато вие се къпете на плажа лятото на морето, се забелязали, че първите примерно 10-15 минути чувство освежение, ви е приятно, леко. Останете ли обаче 1 час
почва обратния процес. Уморявате се. Не знам дали ви се случва това, че сте го усетили. Това е просто защото де факто през кожата влиза морската вода във вас. Тя прави един физиохимичен реакция с тялото ви. И така, и затова има от много години се правят лечения по морето. От колко време се гмуркате? Цял живот. Както и правя снимки горе-долу, почти от както съм съзнателен, с апарат съм мен 8 в началото. От Созопол сте започнали? От Созопол, да. Какво се крие отдолу? Там познавате много добре района. Ами Созопол е един изключително стар град. По-старо всичко друго, което е на нашите брегове. Де факто той е колонизиран от гърците 7 века преди Христа. И може да си представите, че много, не само енергия, и под водата е всичко много. В изложбата тази вечер, тя ще бъде открита тази вечер и в рамките на една седмица в Музейната галерия за модерно изкуство може да се види. Има ли снимки от България, от българското Черноморие? Има няколко много успешни снимки, които ще покажат на зрителите колко е богато и красиво то. Има ли всъщност цвят в Черно море? Защото хората са свикани да знаят, че е по-тъмно, Смея да твърда, че има повече цвят, отколкото в някои места в Средиземноморието и Адриатика, за сигурност. То е много богато и много плодовито море. Все още. И въпреки всичко. Напротив, последните години се изчиства и така почва да... Просто хората трябва да излезат извън урбанизираните зони, извън плажовете, да търсят нещата, където те са, където те са по-естествения си вид, естествено. Много делфини има, върнаха с делфините. Във всеки един залив има десетки... По-чисто ли става морето? Със сигурност. Със сигурност. Накрая за тези, които вече са се запалили да тръгнат по вашите стъпки, скъпо хоби ли е? Гмуркането? Зависи. За някого бъде скъпо, за друг не, но... За стандартите на България? Вярвам, че не. Още повече това ви позволява навсякъде да го практикувате. Когато изкарате ни курс, имате един сертификат, може да го практикувате в Гърция, в Турция, където много хора сега в момента ходят и така да облагодите вашата ваканция. За тези, които няма да се осмелят, нека да видят изложбата. Благодарим на Михаил Заимов. Благодаря на вас. Да завършва и нашето предаване. Благодаря ви. Утре в 7 без една. Гледайте ни.